и ще попълним тази прекрасна група с виновниците за днешното сватбено тържество, младоженците. Вашите бурни аплодисменти! Скъпи младоженци, поздравявам ви с днешния празничен ден. Ден, в който вие ще очаквате с много вълнение и още повече трепет. Ден, в който вие ще създадете свое семейство. Семейство, което ще градите с много любов. Любовта между вас е пълна с благост. Любовта между вас ще ви дава сила, за да бъдете един за друг опора, утеха, добра дума и нежна ласка. Преди да пристъпим към подписването на акта за граждански брак, е необходимо да потвърдите вашето съгласие. Пред мен като представител на държавната власт, присъствието на вашите законни свидетели, родители и гости. Любомира Паунова Иванова. Съгласна ли сте да сключите граждански брак с Стоян Станков Илиев? Станков Илиев, вземате ли за своя законна съпруга Любомира Паунова Иванова? Да! Уважаеми кумове, убедени ли сте, че младоженците по своя воля са днес тук пред нас? Как искам да ти бъда огледало, усмивки да ми пращаш всеки ден, да съм ти обич, вяра и надежда, а погледът ти да е все в мен. Разменете тези хълки и ги носете с голяма любов на дълбоки старини. Да, много внимателно. В изпълнение на взаимното съгласие приканвам младоженците и техните кумове да подпишат акта за граждански брак. Не се въжеше, не беше подписал. Съгласно българските закони и по силата на правомощията, дадени ми от кмета на град Пловдив, обявявам гражданския брак за сключен.
Благословен да бъде домът, който ще изградите заедно. Бъдете смели, отдайте се един на друг, но не изгубвайте себе си. Бъдете силни с думите «Обичам те». Бъдете святи с любовта, която носите. Съхранете през годините приятелството и уважението си един към друг и така ще постигнете прекрасния и спокоен живот, към който се стремите. Уважаеми родители, в този празничен ден приемете и нашите пожелания за здраве, благоденствие и дълголетие. Във вашите семейства влиза по един нов човек. Приемете го с отворени сърца. Честита радост! Драги кумове, днес сте законни свидетели при сключването на гражданския брак. Това е голяма чест и отговорност. Бъдете занапред добри приятели и свидетели на още незабравими мигове в бъдещият им съвместен живот. Честито кумуване! Мило семейство, връчвайки ви документа за сключен граждански брак, ви пожелавам любов, за да има пълноценен животът ви. Изпитания, за да ви поддържат силни, много приятни мигове, за да запазите чувствата. И добри приятели, които да ви дават спокойствие и подкрепа. Младо семейство Илиеви, честито и за много години! Всички прекрасни мигове, които ще живеете един до друг. На здраве и до дъно! Уважаеми дами и господа, след като Стилян и Любомира вече са младо семейство, както каза длъжностното лице по гражданско състояние, ние пък ще продължим нататък с изконната българска традиция, според която свекървата посреща младото семейство с залък сладък хляб по бялата пътека и нека така да бъде, бял да им бъде бъдещия съвместен живот. Заповядайте, аплодисменти за свекървата, която от този момент ще подаде залък сладък хляб на своята сметана. И за тези, които не видяха, парчетата бяха абсолютно еднакви, залъците и на сина, и на снахата. Аплодисменти за свекървата!
Еми така, ще сега хъпнете, че после не се знае. И аз продължавам с нещо много българско и много истинско, за което ме помоли твоята свекърва, Любомира. Тя ме помоли да те попитам нещо свързано с хляба и аз с най-голямо удоволствие сега ще го изпълня, а ти накрая просто трябва да дадеш отговор. И то звучи последния начин. Някой ден, невесто, ще станеш сутрин рано да замесиш хляб за цял живот, за двама. Можеш ли да почнеш слънчевата плетка, дето две съдби в една заплита? Можеш ли магии да разваляш само с леко тръпване на миглите? Можеш ли да тръгнеш боса и без нищо, за да стигнеш до венчалното обятие, хоризонта на небето и земята? Можеш ли, невесто? Много е скромна, но може. Аплодисменти, аплодисменти за вашата млада вече госпожа. И тъй като, скъпи приятели, ден като днешния е ден за наздравици, сега ще поканим с нашите аплодисменти младоженците и кумовете да вдигнат наздравица. Аплодисменти за тях и нека тя да бъде за бъдеще и щастлив съвместен път на младото семейство. И нека до тях винаги да бъдат техните кумове, за младоженците и кумовете на здраве и до дъно. И чашите щупете, защото казват, щупеното носи щастие. Горчиво за младоженците, горчиво и за кумовете. Сега ще поканя нашата прекрасна млада госпожа да поведе своя съпруг и кумовете по бялата пътека и менчето да ритне вода, да разлее по вода да им върви съвместния живот. Цялата вода се изля и още, и както виждаме, цветята са само червени и го загубихме. Много щастие и много момчета ви очакват да му мислят къщата и свекървата. Мило семейство, заповядайте на вашата сватбена трапеза. Уважаеми кумове, вие може да ги последвате. Уважаеми родители, дами и господа, заповядайте на празничната трапеза.